всички, днес ще ви покажа как се прави портал към Ада. Значи, ще ни трябва обсидиан. Ето обсидиан. Взимаме си. Ето, опа, чакайте. Ето обсидиан. И запалка. Инструменти, така. Копаеме ето така. И слагаме така. Така. Готово, вижте какво ни се получи. Скачаме. Хайде. Добре, и ето! Имаме си вече портал към Ада, в него има гастове, пигмени, някакви други неща, няма други неща. Добре. Не е само в този размер, може да направим и... Ето може да направим едно много голямо. Ето искам там да ви демонстрирам. Съжалявам ако ви дразни музиката, но на мен къде са. Ето виждате, тази музика винаги я дават по залез. Слънце... това не е залез. Промените емоцията уменяйте се. Така, да си провършим. Мале, колко голямо си направихме! Спарта! И добре хора, това беше всичко от мен.